Здравейте! Днес ще направя разядка с форми и кари. На термомикса може да променим порциите. Като в случая аз избрах 4 порции. Уреда изчислява автоматично и променя грамажите. Така, следва да поставим 50 грама форми и една скалитка чесън. Тъй като аз обичам чесън и в нашето семейство се яде чесън, аз ще поставя 2 скалитки. Слагаме ги директно в купата, тъй като тя си има кантарче. Поставените форми и чесън трябва да бъдат накълцани. Поставяме капака и пускаме. Натискаме старт. Готово. След това ни казва да избутаме формите и чесън, които са качили нагоре по купата с тази тук шпатулка. Следва да поставим 100 грама крема сирене, заквасена сметана. На български това е. Да, точно така. Проверих на български. Това е вид заквасена сметана с 24% масленост. Също така къри, сол и това е един специален каяне фефа. Може да се замести с каквото решите на вкус. Само да отбележа, на място на фриш кезе или както на български каза крема сирене, ще сложа подходящи продукти, от които става крема сиренето. Аз вече знам кои са те, така че ще използвам сега веднага направено крема сирене. Следва да поставя заквасената сметана 60 грама. Следва да поставим къри. Казва половина лъжичка за чай. Следва сол, 2-3 щипки. И сега може да сложите на ваш вкус някакъв вид подправка. Или в случая каян фефа. Това е някакъв вид. Сега ще ви обясня точно на български какво е това. Момент. Значи казва, че лют червен пипер, полученото сушени и смеление на прах червени чушки от вида капсикум и така нататък. Значи може да се сложи в случай червен пипер, ако искате да не ви е лютиво, или червен лютив пипер. Така, следва да бъде разбъркано. Показва 10 секунди на трета степен. Готови сме. Може вече да го изсипаме в съд.